Добър ден от мен първо. Си, че пресконференцията е главно за матча с Черноморе. Така че с две-три думи да минем, нали, коментираме матча, ако имате въпроси. Първо, правам, че е на проби. Няма нищо общо с Диамантен. Диамантен, знаете, че отдавна е в преговори с ръководството по какъв начин да продължава тук или да се разделим. В момента мисля, че има среща между него и Иво Тонев. Така че повече подробности след тази среща. Специално за Кристофа Ловински, наистина търсихме още един централничник, тъй като знае, че опциите не са много големи там и я напроби. Футболистът е свободен агент, така че може да го критикираме, ако решим, след 31 август. Канал 3. Господин Илиев, имате някакви проблеми с опорния на двоя групите? Какво по-точно е състоянието на и Станислав Ангелов, които имат проблеми? Двамата вчера тренираха, днес е по-сериозна тренировка, така че след това можем да преценим как са, но мисля, че са готови за мача. Останалите футболисти, от които знаете, че са по-трайно контузени, връща се Даниел Димов. Няма много добра практика, но пък ние нямаме много опции, много варианти и избор, така че със сигурност, ако е добре в тази тренировка, ще попадне и в групата. Други въпроси? Дари Крали. По-особен ли е матч за вас? Все пак това е родния ви клуб, там бяхте и тренирал? Или вече сте претърпвали? Не, вижте, аз доста пъти съм играл срещу Черноморе, но със сигурност, като си тръгнал от този клуб, има голяма доза сантименти към и симпатии към отбора. Специално за матча с Черноморе трябва да кажа, че не очаква матч подобен както с Черноморе, тъй като Черноморе са отбор, който и показа и миналата година. Умеят добре да защитават, доста групиран отбор и имат хора на контратака. И имат качествени футболисти в няколко, които могат да изненадат всеки отбор. Значи, те единствено победиха Лудогорец миналата година. Това се опитваме и с футболистите да говорим, че матч ще е подобен на тия, които минаха от дома. Доста напрежение и от наша страна всъщност зависи как ще тръгне матча, ако тръгнем сериозно и агресивни от началото, ще ни е по-лесно. Ако оставим матча да ни води, вече е трудно. Тъй като Черноморе са отбор, който играе доста време заедно, почти всички футболисти и може да се даде трудности. Други въпроси? Да, спояй. Спомняте ли с видеозаписа на предишни матча на Черноморе и какви са впечатленията ви за сезонната игра на отбора? Променен ли е той в сравнение с миналия сезон? Ами, да, гледали сме мачовете. Не само на дискове, но има и хора, които пътуваха да ги гледат. Стила им играха с такива отбори, където не може да кажем, че със същия стил ще изгледат да играят както с Етър. Така че стила им в тия мачове с по-силните отбори го видяхме миналата година. Почти нямат промяни в отбора, с изключение на един нов футболист, който средата на терена е контузен, така че не очакваме нещо по-различно. Хора, които могат да се защитават добре и да атакуват. Има, знаете, Жоро Елибет, по-опитен футболист, Миро Манолов, Дончо Атанасов, имат и други хора. Това е. Дари Крали. Предният матч тук на Герена срещу Ботев, отбора ви показа класическия домакински натиск още от първите минути. Ще искате ли нещо подобно и сега от отбора? Или с оглед съперник ще е по-трудно да го направите? Ами вижте, със сигурност не само. Аз съм доста треньори, които играят у дома, искат да се упражни този натиск. Със сигурност казах, че когато дойдат отборите тук, има притеснение. Ако наистина тия притеснения ги превърнеш в истина, има ако и отива в паника някои отбори. Така че искаме да го направим това нещо и ще се опитаме със сигурност. Спортал. Смятате ли да правите дома и стартови състав за разлика от миналата седмица? Не сме решили още. Долу-горе се от доста време с нас и от подготвителните лагери, знаеш и опциите никакви са, като искаш да направиш промени, така че трудно. БНТ. Господин Лирба, ви бързо лесно по пъти си за развитие, който сте на тази година? Ами не знам. Тия неща, които се случиха преди започване първенството, отпадането от Лига Европа, накараха доста неща да преосмислим и да видим. И мисля, че почнахме почти от нулата. Договори не само за
като отбора и психологическо състояние под нулата, може би, ако има такова състояние. И мисля, че в този момент показахме, че можем да печелим мачо и повече понякога с характер битка и не толкова много футбол, и обратното с какъвто беше мач с Ботев. Така че, но цялата тази ситуация видях примерно, че има хора с характер, които могат да мислят в отбора. Каква е ситуацията, как да излезнат от нея. Беше наистина след, особено непосредствено след Лига Европа, тежка ситуацията и футболистите ми успяха в тези три мача, казвам, че са успяли да постигнат, не е малко, три победи, но може ми още по-добре, успяха най-важното да всеки от тях да покаже, че има характер и футболист мислещ, който може сам да се направи самооценка и сам да се мобилизира за дадения мач, тъй като нашата роля е до 5 минути преди мача. Те са хората, които решават. Това не е, и това е пътя. Футболистите да знаят, че те са главните хора, от тях зависи. И те и го направиха до сега. Надявам се да продължаваме за напред. Следващ въпрос. Канал 3. Доста се раздуха през седмица едно спресване между Лопоко и Гърч на тренировка. Позволиха ли се казвали и доколко това е преди не знам. Вижте, не се е случило чак толкова нещо много тежко. И точно въпросът беше раздуха. Точно така и стана. Не е приятно, взбутаха се, но пък хората имат характер, имат нерви вътре, проявяват, че са живи хора. Така че по-добре така, отколкото да има хора с наведени глави и да се дотрят едва на тренировка. Не казвам, че трябва да се бим всеки път, но казвам, че не е станало чак толкова трагично, не е добре. Двамата знаят, че има вътрешен правилник. Така че не е това важното, тая седмица специално. БНТ едно. Понеже сам казахте за отпадането от Лига Европа и първите три мача, направихте се доста сравнение между вас и началото на кариерата на Станимир Стоилов. Как ви влияе това? Никак, тъй като не съм чел нищо и не знам, че са правили такива сравнения. Сериозно. А и не знам има ли как е тръгналото. Други, канал 3, Свет. Искате ли нещо да променяте от играта, която тук е за Монтана? Вижте, бяхте в Монтана, знаете каква беше ситуацията. Най-главното нещо, което не беше на разбора, беше да държим топката. Ако може да играем бързо на това време, окей, държахме топката. Може би нещо, аз го казах на футболист, че след първия гол трябваше да побързаме, да натиснем малко повече агресия, да вкараме втори, да сме по-спокойни, а ние да оставим до близо 80-та минута. Всичко се случва в една, където се казва, една статична ситуация. Това е. Така че искаме да променим и със сигурност ще е променен, тъй като матча няма да се проведе на такива температури. Предполагам, че дойдат доста хора, мисля, че пак няма телевизионно излъчване. И ще върви повече. Трябва да вкараме повече скорост. Когато я вкараме, всеки един отбор има трудности срещу нас. А и ние срещу отбори, които играят бързо. Други въпроси имате ли? Казвате, че французи, на които е на проби, ще дойде да такива на след 31-ги, означава ли това, че е добра работа? Не казах ако, го харесвам. Евентуално, в смисъл няма пречка от това, че затваря трансферния прозорец на 31 август. Знаете, са свободни агенти, които нямат договори август месец. До 31 август няма договори, може да се картикирате след това. Казах само това. Още един последен въпрос, канал 3. Колко важни са статичните положения срещу Черно море, което ще се оправят по-гински и ще разчитаме контратаки и залагате на този елемент на играта? Добър въпрос, тъй като Черно море е едно от добрите неща при тях са статични положения и трябва да сме много внимателни. А за нас постоянно работи. Мисля, че и последния матч видяхте, вкарахме от статично положение, но главното е да срещу отбор, който наистина е добре в същото положение, да сме изключително внимателни и да не допускаме такива ситуации.